Здравейте, приятели! Здравейте, казвам и на радиослушателите на радиостанция Венсеремос. Човешката история е история на битки, противоречия, сражения, войни, а вие сте с нашето военно предаване Военни новини и с мен Павел Иванов. Ще ви бъдем признателни, ако се абонирате за нашия канал и по този начин подкрепите работата върху новините, които подготвяме всеки ден. Какво се случи по фронтовете на Украйна на 26 март 2024 година? Това ще ви разкажа след нашите традиционни рубрики. Църковният език, който сега се използва в Русия, Унгария, Сърбия, Далмация и в самата България, е български език. Мъртъв в други страни, но все още жив и популярен днес в България, казва руски историк, публицист и славист Юрий Венелин. Първият ми въпрос е към българската политическа каста и то е: защо продължавате да подкрепите един нацистски режим в една черноморска нацистка държава? А вторият ми въпрос е към вас, нашите зрители. Какво трябва да направим ние, българите, за да съхраним своето езиково и кръвно родство с руския народ? Ние държим на вашето мнение и ще се радваме на всяко едно харесване, коментар или позиция, които може да оставите под видеоклипа. В рубриката Герои на свободата ви представям лейтенант Александър Мошкин. Командиран на гвардейски инженерен взвод, лейтенант Александър Мошкин разполагал противотанково минно поле, когато неговото подразделение било атакувано от вражеска диверсионна група. Благодарение на компетентното ръководство на Александър Мошкин, взвода му успял да унищожи групата националисти и успешно завършил минирането на подходите към отбранителната линия, като така предотвратил настъплението на вражеските войски. В рубриката «Въпроси и отговори» получихме следния въпрос. Какво може да кажете за твърденията на Украина за повредените и потопени два кораба от руския черноморски флот Ямал и Азов по време на ракетната атака срещу Севастопол? Ето какво можем да кажем. Нощта срещу неделя, 24 март, въоръжените сили на Украина започнаха атака срещу Севастопол. Местни жители съобщиха за експлозии. Малко по-късно е разпространено от украински източници съобщение, че са поразени два десантни кораба и комуникационен център на Черноморския флот. Към този момент нямаше никакви видеоклипове или снимки от мястото на инцидента, които да потвърдят този факт. Сега обаче последствията от украинския удар могат да бъдат оценени по сателитни снимки. Потопени ли са Ямал и Азов? Медийните съобщения не дават яснота колко тежко и дали изобщо са били повредени корабите. Някои съобщават за потъването им, други съобщават само за щети. На снимките обаче ясно се вижда Севастополския залив и двата плаващи кораба. Вярно е, че и до двата кораба се виждат следи от щети. Единият е на кея, а втория е на плаващия док. В близост до корабите се виждат тъмни петна, които много вероятно са изтичане на масло. На самите снимки не се виждат никакви сериозни щети по корабите. Според данните от спътниковите изображения, по-скоро украинските ракети са били прихванати от системата за противовъздушна отбрана, което се доказва от следите по дока и кея, които са следствие от отломките на прихванатите ракети. Тоест няма поразяване и няма потопяване на корабите Ямал и Азов. Приятели, благодаря ви за въпросите, които получаваме. Можете да ги задавате под нашия видеоклип, а ние се ангажираме да намерим, да търсим отговори на тях. Какво се случи по фронтовете на Украйна на 26 март 2024 година? На Запорожския фронт на линията Работино-Вербовое руските въоръжени сили продължават да оказват натиск върху позициите на украинците. Въоръжени сили на Украйна дистанционно минират подстъпите към своите позиции, за да възпрепятстват настъплението на руските войски. Активно работят далекобойни оръжия. Самото Работино няма промени. Водят се ожесточени битки, в които нито една от страните все още не е постигнала очевидно предимство. На Донецкия фронт руските въоръжени сили настъпват към Ново Михайловка, като са превзели почти цялата източна част на селото. В същото време руските войски настъпват и от юг. В района на Победа в Георгиевское, на южните подстъпи към Красногоровка и в района на Невелское имаше битки. В Първомайское въоръжени сили на Украйна упорито държат линията, оказвайки сериозна съпротива, но руските въоръжени сили постепенно пробиват украинската отбрана, заемайки все нови и нови позиции. Боевете се водят в централната част на селото. В района на Тоненкое руските войски продължават да развиват настъплението си в посока Уманское и Яснобродовка.
Ожесточени боеве има на подстъпите към Семеновка, където руските въоръжени сили атакуват от към Орловка и от района между Орловка и Бердичи, опитвайки се да овладеят пътя, снабдяващ украинския гарнизон в това населено място. В Артемовско направление руските войски предприеха штурмови действия в района на Клешеевка и продължават да развиват настъпления към Часов Яр, южно от Богдановка и по височините северно от Ивановское. В последното селище украинските въоръжени сили се опитаха да контратакуват в западните покрайнини, но без успех. В Купенско направление загубите са до 20 военнослужащи и 2 автомобила. В Донецко направление загубите са над 425 военнослужащи, 2 бойни бронирани машини, 7 автомобила, 4 станции за радиоелектронна борба, 1 контрабатарейен радар и гаубица М777. В Авдеевско направление загубите са до 280 военнослужащи, 2 танка, 2 бойни бронирани машини, 6 автомобила, 2 гаубици М777, самоходна артилерийска установка AS-90, гаубица D-20 и самоходна артилерийска установка Гвоздика. В Южнодонецко направление загубите са до 105 военнослужащи, 5 автомобила, 2 гаубици FH-70, както и самоходна артилерийска установка Гвоздика. В Херсонско направление загубите са до 50 военнослужащи, 3 автомобила, както и гаубица М777. Оперативно-тактическата авиация, безпилотните летателни апарати, ракетните войски и артилерията поразиха личен състав и военна техника в 114 района. Унищожени са още 131 безпилотни летателни апарата, 2 зенитни управляеми ракети С-200 и 15 ракети Хаймърс и Вампайр. В рамките на денонощието е нанесен групов удар с високоточни далекобойни оръжия с морско и наземно базиране и безпилотни летателни апарати срещу центрове за вземане на решения, обекти на сигурността, предприятия на военно-промишления комплекс, както и места за дислокация на националистически формирования и чуждестранни наемници. Всички цели на удара са постигнати. И от интересното, Съединените американски щати са отпуснали $300 милиона военна помощ за Украина, но Киев няма да може да ги използва, разказват от Политико. Факт е, че тези пари вече са изразходвани в рамките на програмата за подпомагане на сигурността на Украина през месец ноември. Включването на тези финанси в бюджета беше жест от страна на Вашингтон, че САЩ не са напуснали играта, обясниха пред изданието събеседници от Белия дом. Това бяха новините, които искахме да споделим с вас за случилото се по фронтовете на Украина на 26 март 2024 година. Пожелавам на целия български народ мирно небе и мирна земя!